Стефани Михнева Михайлова. Тук. Стефан Стайнов. Бяхме информирани, че правителството ще има готовност в началото на март да внесе следващите от конституционните промени, изменения и допълнения в Закона за съдебната власт. Това очертава твърде кратък срок на обсъждането на тези важни въпроси в Народното събрание, тъй като преди края на март, съгласно с Конституцията, тук вече аз правя извода, те трябва да бъдат приети, не внесени и не просто обсъждане. В резултат на тези промени ще се извърши разделянето на колегите във Висшия съдебен съвет, ще се подготви процедурата за участието на магистратите в преки избор, чрез който те да излъчват своите представители в квотата на Висшия съдебен съвет от съдебната власт. Поставихме и редица въпроси, които се отнасят не само до промените в Закона за съдебната власт, тъй като той е устройствен и е важен, но само косвено може да допринесе за подобряване на правосъдието. Затова за нас е много важно да бъдат подготвени промени в Наказателно-процесуалния кодекс, които да съдействат за ускоряване на съдебния процес, за ясно уреждане именно в процесуалния закон на предварителните проверки, които се правят, за да може да не се протакат процедурите, а да има ясно предявяване на обвинения и развитие на предварителното производство, а по-нататък и внасянето евентуално на резултатите в съда. И също очакваме, тъй като това вероятно ще стане до края на април, след това да бъдат приети някои промени в гражданско-процесуалния кодекс, които да засилят контрола върху съдебно-изпълнителното производство и да се предотвратят случаи на злоупотреби, каквито съществуват в момента. Имам предвид някои действия на съдебни изпълнители, специално частни съдебни изпълнители, тъй като се създават условия за злоупотреби, а така също и промени в търговското законодателство, което да предотврати респективно пък там кражбата на фирми и опита за преразпределяне на бизнеса. Така че спектъра от въпроси стана доста по-широк от непосредствената тема за промените в Закона за съдебната власт. А министър Захариева приели някои вашите идеи, тези нещо, някакви обещания? Аз мисля, че разговор беше насрещен и по повод на поставените от нас въпроси, тя очерта приблизително този график на инициативи, който се споделя и разбрахме, че по част от тези въпроси вече активно се работи в министерството. Така че ние ще очакваме в периода до средата на тази година всички те да бъдат реализирани. Поставихме въпроса за тези надзорни функции по линия на Европейския съюз, защото знаете, че това са част от стъпките. Може би тук тълкуването ни е различно. Тя го смята повече като въпрос на споделена отговорност. Ние го приемаме и като известна критична оценка за състоянието на досъдебното производство. Освен това, стана ясно, че ще бъдат използвани и други експерти, които имат опит в управлението на съдебната дейност, на съдебната администрация. Другите въпроси опират вече до рамката, която е заложена в Конституцията и поне в това изменение на Закона за съдебната власт, изглежда няма намерение да се направят такива промени, които дават отговор на вашия въпрос за това дали в организацията на прокуратурата някакви промени ще има.